Спайдере, върви ли колата? Върви ли колата? Върви ли кашона? Харчи ли много? Или е икономичен? Има това пенти. Имаш документи за това превозно средство? Да. За тая кола? Да. Ти блъска. Леле, ще ме блъснеш. Спайдере, къде ти е шофьорската книжка? Нали си я пазиш? Я ми я покажи. Аз съм полицай. Аз си чая. Не, аз чая. И аз си чая. Аз чая. Дай пенти! Дай пенти! Дай пенти! Да си дам документите? Да! Ето.